почваме втора част, защото бейскаме, спряхме и за малко човек да напита какво правим и смисъл малко страшно беше. И да. Идва ли още? Добре. Ето го място. Елемента. Тук може буквално човек да влезе. Пак повтарям, че правим втора част за нея, защото спряхме заради един човек. И да не го снимаме, да кажа, за навия клипчета са. Що да снимате, бе? Да, просто ще покажем кокошките, ако са отпуснати. Вижте красивата кула. Мама мия. Стискайте палци, са пуснати кокошките. Пуснати са хора! Не, пуснати са. То по-скоро петели са майче. Гледай колко сладки. Чакайте. Оле, има една бяла. Могат да снесат яйца. Къде не виждам яйца? Сега чакай да покажем още. Кошките си имат баскетболен кош. Там да скача да пускат яйца. Оле, едната кокошка отзад, вижте колко гадна ранена, но... Да. Сега хора... даже някой пусна яйце, виждате ли го? Къде? Там, в тази дупка, там бялата. Така сега... Време да продължаваме. Даже едната кокошка вече почва да снася яйца. Там. Къде? Там. Так, накрая. Тази кокошка. Може казах, само да ви кажа, че има тук една яка камера, дето аз сега ще я снимам. Тапанар. Аре, продължаваме напред. По-скоро Но да се надяваме да няма, защото нататък, вече да знаете, че нататък има още една къща, не знаете? Да. Ама всички заедно ще влизаме. Да. Абонатите не знаят. И преди пак влизаме в една къща, трябва да сме хиперчи, защото тук може да навиди някой или пък да се чува всичко. Сега се бях да кажа, че тук също някой живее. Тук трябва да се сърфа. Тук има някъде камери.